Така е наистина, но все пак има още. Има, слава Богу, има. Останали са. Иначе, какво може да се каже друго? Заинтересовани са много за ученето, особено за тях истината, техната истина. И това се усеща наистина последните години. Колко студенти идват тук да учат. Ти си студентка и съжалявам, че на ти преминавам, но просто някак си не, ми се струва, че си говорим съвсем приятелски. Студентка си в НАТФИС, Кръсто Сарафов, в една много престижна специалност, театрознание. Да. Има и други българи от Албания, доколкото разбирам, в тези така по-елитни да, наистина има институти, разбира се, в други университети. В други университети мога да кажа, че в Благоевград има, в София завършиха доста. Да. И продължават да идват. И наистина ми е много приятно да продължат с този дух да идват и да разберат наистина, че мястото им е тук. Тоест, те са българи. Да. Афродита учи право в Софийския университет Св. Климент Охридски, както разбрахте всички. Какво ще кажеш ти? Именно за всички студенти да идват тук да учат, да се образуват, трябва подкрепа да намерят тук от институциите, които се намират, за да могат да имат възможност. Има постановлението, слава Богу, на Министерския съвет, но то не е достатъчно. Да. Постановлението е само на книга, обаче реалността е съвсем различна. Ти като човек, който е бъдещ юрист, и да, може да се каже, че в голяма степен вече се станала юрист, как виждаш, какви абсурди виждаш примерно в прилагането на тази материя, тъй като имало съм случаи с мои студенти в Великотърновския университет, които се оказва, че не могат да дойдат на изпит, защото нямат виза. Аз до този момент мислех, че този проблем е решен с визите. Се оказва, че го има. Проблема все още не е решен. Хората не могат да получат тия визи на време и заради това трябва някак си да има споразумение между министерствата и посолството, което се намират в Република Албания. Много често се е налагало, уважаеми зрители, пък тези наши млади симпатични сънародници да доказват че, по няколко пъти, че са българи. Те са приети по постановление, което е за българи от чужбина. Обаче пред съответни власти, да не ги изброявам какви са, се налага наново да доказват, че са българи. Когато започнат, тъй като това са деца, които не случайно са дошли тук, това са интелигентни, умни деца, не че тези, които са останали там, не са такива, но все пак това са хора, които са се преборили с конкурси и т.н. Стават примерно докторанти, почват да пишат дисертации. Отново трябва да доказват, че са българи. Това на какво прилича? Това е абсолютно безумие. Това е част от нашия абсурд. Част от абсурда на тази правна уредба. Наистина няколко пъти се говори, че това нещо ще се оправи. Тази година ще бъде по-различно, но продължаваме със същия дух. И все по-лошо става. За съжаление е така, но ето, да се надяваме, ето конкретен въпрос, който би трябвало на самата да бъде кръгла маса, доколкото знам, аз за съжаление не можах да присъствам. Ние редовно приемаме много такива въпроси. Точно така. Ние и редовно тези въпроси се събират в тази декларация, която отправяме към надлежните институции. С изисквания конкретно за отговор и за съответни действия. За първи път мога да кажа, че тази година получихме отговор. Това е единственият до сега. И като направим сметка, че това са 9 конференции, 9 конференции, нито една не е пропусната декларацията и тя се подписва от всички присъстващи. До сега никой не ни отговори за първи път от кабинета на министър-председателя. Отговориха и така отговора все пак беше задоволителен. Но аз преди малко исках да кажа нещо друго, ясно и категорично. Защо не се изисква безвизов режим за нашите българи? Да, именно. Защо не се изисква от страна държавата? И може би тук веднага трябва да допълним, че може би основният въпрос е в нас, че няма държавна политика. Госпожица Афродита Стерео е права да се изразя малко по-официално към един юрист. Не мога да се обръщам само на Афродита. Да. Казвам го на шега, разбира се. Казва, че става по-лошо и тя е права. Това не е черногледство. Ние ще влезем рано или късно в Европейския съюз и там ще се наложат нови изисквания. Ще влезем все пак по-рано от Албания. Така вървят нещата. И може би ще се наложи някакъв по-сложен визов режим, тогава просто ние губим контакта с тези хора в много по-голяма степен. Тогава може да се помисли за много годишни визи, за някакви специални карти, които както има в други държави. Нали? Че да. Човекът е българин по происход и това решава въпросите на територията на България.
Ето пак се връщаме до този момент, че това, което изрично го бехме категорично заявили, че ако направим нещо, ще бъде до 2007 година. Да. След това нещата стават по-трудни. Да, именно. Това е винаги пак към тази категория, че ние изпускаме благоприятните моменти и след това трябва нещата да се осъществяват, но с много по-големи усилия. А даже под въпрос дали биха могли да се осъществят. Това е, може би, най-важно. Да, тъй като ще влязат, ние ще загубим част от суверенитета си, така или иначе. И тогава кой знае къде в някоя канцелария, на съвсем друго място ще се решава този просто въпрос. Просто дали ще имаме такава възможност въобще да се зададе този въпрос и да се реши проблема. Има един проблем и с българите, които имат мюсюлмански имена, тъй като част от това население е в миналото е приело исляма. След това, да речем, по времето на Енвер Ходжа, религията в Албания въобще е била забранена, тъй че поне в това отношение най-консервативните патриархални черти на исляма са някак си са затихнали, може да се каже. Независимо, че се правят опити там за пропаганда от ислямски лиги и така нататък от такива организации. Но аз съм ставал свидетел, не веднъж самия съм си така блъскал главата от безсилие, че български чиновници от институции, нали, Министерство на правосъдието, примерно, отказват да признаят, че тези хора са българи, тъй като имената им не били български, нали, което е абсурд само по себе си. Това го има и продължава да го има все още. С горанците, примерно, как стои въпроса в момента на тази кръгла маса? Участваха ли хора от горе? Да, имаше представители от гора. И искам специално да обърна внимание, то се и възприя като някакво особено отношение към агенцията за българите в чужбина, но ние седмица преди конференцията отправихме писмо до председателя на агенцията. Изрично по този въпрос категорично беше изявено нашето мнение. Не може да се прави и да се разделят българите с мюсюлмански имена от българите, които носят... Не, то това не го прави самата агенция, по-скоро това го правят е други зловредна органи. Тенденция, която практически не трябва да съществува. Агенцията, знаете, хората, които работят в нея, са наясно с този въпрос. И други институции по същия начин имат конкретно мнение по този въпрос и не е дружелюбно отношението към тези, които носят мюсюлмански имена. А това е един абсурд сам по себе си. Да. Тъй като там имаме хора с включително хора, които са били ваши гости, които са крепители там. Да, мюсюлманите са повече, отколкото християните. Искам специално така да отбележа. Миналата година бях на една църковна конференция в Албания и така съм приятно изненадан от сблъсъка си с самата Албания. Може би ще разширя темата, но впечатлен съм от жизнеността на тази нация, от подема, който съществува в самата Албания и специално от състоянието на Албанската православна църква. Аз това си мисля, че ние говорим за българите в Албания. Какво знаем за самата Албания? Една държава, която не е толкова далече от нас. Ние знаем много повече за проблемите в кръга на шегите, за някои неща. Някои далечни страни през 9 земи в 10-та, а не знаем за... И всъщност имаме погрешна представа за това, което става в момента в Албания. И самите наши българи от Албания са част от тези процеси. Те са хора, които участват в тези процеси. Абсолютно погрешна представа и даже веднага искам тук да отбележа, че едно съществено участие от страна на нашите българи има там. И това са тези потомствени майстори, строители, каменоделци, които в действителност съграждат едно ново църковно строителство, което е невероятно. Мащабите са му впечатляващи. И самите църкви като архитектура и като изпълнение са също забележителни паметници и то в кръга на една достойна традиция. А носители на тази традиция са нашите майстори каменоделци. И веднага искам тук да спомена също един болен въпрос, който толкова с години не можахме да дадем надлежен отговор. Виждаме фотоматериал, снимки от Берат. Да, това е от Берат, да.